класи и летните школи също, които са от юли месец. Отговаряш тихо, окей. Знам, не издържаш повече. Feel me love when you sound like Eminem and the O's. They wanna fuck, homie, ain't nothing changed. Hold down, G's up. I see exhibit in the cut, they nigga roll that weed up. Roll that watch how. В Миомакс всички холни гарнитури, канапета и осветителни тела с 20% отстъпка. Елате в Миомакс и изберете вашето удобство с 20% отстъпка на всички холни гарнитури, канапета и осветителни тела. Защото най-добрият приятел на удобството е Миомакс. Живей различно!